ако успеем да дефинираме точно какви са тези проблеми и откъде идват, тогава техните решения стават по-лесни. Другото, което мисля, че и двете страни имаме като проблем, и аз мисля, че ще можем да помогнем от нашия опит в евроинтеграцията и за Република Северна Македония. Примерно, знаете, моето правителство влезе с идеята за нулева корупция. Значи, ние трябва да изчистим, аз вярвам, и в България, и в Република Северна Македония. И цел Балкан. Да, ама не, оказва се, че не е локален проблем. Ние трябва да изчистим всички, които печелят на гърбовете на нашите народи. Защото има една група малко хора, които през корупция печелят за сметка на всички останали. И аз мисля, че част от деструктивните елементи, които са свързани, дори подават под въпрос дали е добре или дали не е добре добросъседство между двете страни, много от тези същите групи са свързани с вътрешната корупция в страните. И си мисля, че ако ние заедно така успеем да кажем не на корупцията, не на дискриминацията, не на неспазването на човешките права, да на добросъседството, да на общите връзки, да на общата икономика и ги сложим в тези рамки, диалога ще бъде много по-бърз и хората, които са ни избрали на тези позиции, ще ни разберат много по-добре. Така че ако това успеем да го направим заедно, аз мисля, че и за двете ни страни ще е много ползотворно. И е нещо, което, честно да ви кажа, ме обиди едно време преди няколко години. Бях в Харвард, моя университет. И един от професорите по икономика говореше за Централна Америка. И вика, в Централна Америка, там едни от страните имат елемента на балканизация. И аз викам, що е това балканизация? И той вика, това е икономическия термин за дискоординация. Когато две групи близки страни не се координират добре. Хвана ме срам. Викам си, не може нашия район, нашите Балкани, да ги дават за пример за дискоординация.